Днеска ще играем грани. Дали ще се опитаме да я минем на хард. Ще се опитаме да я минем с грани. И то ще бъде на хард. Не на нормал, не на изи, не на практис. Не на практис, не на изи, не на нормал, а на хард. Това е такова. Лодинг. Сега тук го чакам. Чакам да ми се зареди. Да го скипвам ли хора? Не, ще го изчакам да такова. Да го видите вие поне. Ето и преди го преха, ама ще го чакам пак. Камерата тук ме гледа. Не, скипвам го направо. Скипвам го. Да е ладно. Ето какво има да виж. При този скелет. Няма. Тук пък няма нищо пак. Добре. Тук това. Няма нищичко тук. Как ме уби, бе, Сандрима, бе? Как ме уби? Точно цяле ме уби. Точно цяле ме уби. Бе. Айде, де. Втори ден. Втори ден за радост просто. Тук няма някаква муха при мен. Така, хора, абонирайте се за каналът ми и пишете дали са минали грани 3. Дали са минали грани 3 на хард. Аз съм го минала, но просто не съм го снимал това видео. Което съм го минала. Чакай, че аз си го помислих. Тук чакаме грани. С грани аз знам от много време, ама просто така. Ама не е точно когато съм започнал каналът. Добре. Идвате и гледам. И пишете в коментарите дали вие сте минали тази. Или поне дали сте минали тази игра грани трета част. Тук. О, ръчка. Ама не искам да бягам през порта. Не искам да бягам през порта. Тук не трябва това. Ох. Жал, ужас. Не. Просто се спора тази врата и... О, кокос. Коно. Добре. Излиза. Тук ще така трябва да се опитаме бързо да отворим тази врата. Избягах от кармата. Тя беше толкова близо до мен. Видях я по стълбите как да се качва. Видях я точно по стълбите. О, да слизам. Ще слизам. Видях я точно на стълбите. Я видях. Камъчета ще събирам. Не да вземем този камък. Нищичко. О, там е. О, супер. Там е много добре. Там точно оставено дъската. Това е много добре. Много добре, че остана. Точно там оставено.
което е супер. Сега може малко да рискувам. Сега леко рискувам. Тук може някаква оса тук има, която ме дразни доста. Кибрид. Контролирам право ме сблудява. А той е мина през нея просто. Ами и забравям. Искам се махна вече от тия реклами, че ми писнах. Трети ден. Тази Сандрина ме уби. Тя ми изгуби живота. Аз дори не знам как да го правя. Аз се мразя Сандрина. Много, толкова много я мразя. Направо отвътре на ламба. Нещо чух, ама нищо. Почвам се хора. Хайде бе, кога ще дойде Грани? Няма да излизам навънка. О, сейфки. И ми трябва не сега. Сега може малко да рискувам. Ето тук ще отворя всичко. Тук малко. Това е да. Пак го отворих, за да. Няма напълно нищо, няма. Чакай. Ще чакам Грани. Бягам. Добре. Нещо ми се пък. Це много зелен. Ще вам ходи. Вам. Ха-ха! Лузър! Това не ми трябва. Безполезен е това. Безполезно нещо не ми трябва. Слендрина точно! Че тук Слендрина ме уби направо. Тя ме уби, напълно ме уби. Видя, ставам, кървав ставам, бе. Чакай. Слендрина направо ме убива, като сигурно аз съм умрял вече. Умрял съм от Слендрина вече. Тя ме уби вече. Качвам се горе. И само ако Слендрина пак не дойде, ще... Добре.
дяволите. Ха-ха. Нямам камъчка, не трябва. Много за този кълъп поноси. Ай си не видя какво гълъб има. Ай! Вера тук на търта с кобела и кобела. Тук я чакам. Там или не е оттам? Много си е бавничка. Тук си е много си е бавничка. Какво ли носи? Някаква глупост, някаква глупост носи. Безполезни работи само носят тези хора. Безполезни. Затова точно. Носят корите, само носят безполезни. Hide and seek. Ама искам да си бям през портата, не през такова. Тук има ли нещо? То вярно е, че само бабка може да има тук. Ще рискувам леко. Не искам точно да влизам в къщата, ама... Няколко слендрини. Хайде, не искам да играя. Не, чакайте бе, хора. Добре, чао, хора. И друг път ще качам още видеа. Чао от мене.